Здравейте, аз съм Илица. Това е второто видео, което правя. И то се казва Познай какво има в една дамска чанта. Просто съжалявам, че не довърших видеото с грим колекцията част втора, тъй като не го довърших, тъй като нямах време. И доста време, последно време нямах свободни минути, в които да го направя, но следващия път надявам се, ще направя него. Така, отваряме чантата. Добре, имам един дезодорант в дамската си чанта, парфюмче, ветрило, 2 чипа на миньоните, личната ми карта, снимката ми се откачила, нищо, едни лищчета, 10 стотинки, мечето, което ми се откачило от телефона. Извинете, бъднах едни линки, един телефон, слушалките, обичам слушалките, както и да е, и половината от зарядното ми за телефонът, още 10 стотинки, един ластик и червен олив за това, за лищчетата, и това е моята чанта. И за сега е това, но в оставащото ми време, ако си намеря гримовете, ще направя втора част, но не се знае, така че благодаря ви. Ако ви е харесало, вдигнете палеца надолу, ако не палеца на... ако ви е харесало, палеца нагоре, ако не палеца надолу. Изберете си. Чинг! Качинг! И така, моля, абонирайте се към мен и да ви харесва това видео. И довиждане!